Аз знаех, че ще направя така. Слушайте звука. Саша, топ. Здравейте. Здравей. Поздрави, поздравям. Здравей, маршрут. Поздрав за Теко Сифония! Много ще с кефи. Не мога да те поздравя в момента! Хай, спари. Боли ма зъбците, наистина. А за мумията! Боли ма зъбците. Вижте го с бълна тебе природата. Да не ми снимаш природните и друга работа. Сифония. Его сифония така. Бома! Легнала! Лежи! Човекът се занимава докато ак. Добре, че не се усеща миризмата на камерата. Чакай да се изпоти, изпоти се визиора. Този аромат сигурно. Идва ви! Идва ли? Тук ама няма полета, бе! Да! Каква планета, бе? Не сме на планета Земя. Ето го и малкият цикандил, който търси фолк канала планета. Личиш, че е циган и малък. Оп, не души. О, нещо падна, тиранчите се заклещи. Човека задръсти туалетната. Лайната е скачат. Абе, това не идея за фолк. Ой! Какво става? Я изиграя един кичек, да ви прегаме. Айде! Айде! Поемаме тук нагоре. Сока кучешкия зъб. Добър ден. Това сме ние пленските алпинисти. Алпинисти и пещерняци. И пещерняци. Днешното... Или с една дума алпинисти и пещерняци. Днешното знаете какво ще бъде? Изкачване на турзъба. Така. Обяснете сега какво е турзъба. Скоростно за под 30 минути трябва да се качи. Обясни както трябва, нали? Нормално, не без негърщини. Сега шегата на страна. Ми, първо тук има около 25 метра катерене, след което площадка за почивка, където събираме тримата. Така. И оттам нагоре аз продължавам още около 20 метра катерене, при което пак площадка, голяма така, доста голяма. Там пак събираме тримата и така това се повтаря още един-два пъти нагоре. През колко метра са площадките? 20-30 метра минимум. През 20-30 метра. Значи разбираме, че... Какво ще рече това? Обясни сега за трудността на маршрута. Ми, трудността на маршрута, погидовник се води... Мисля, че е трета минус. Трета минус, та трета ли? Маршрута е с обща дължина 100-110 метра. Рапелният път е отзаде. Това е. Хайде да направим екипировката. Сега да направим екипировката. Тука винаги се схвърля в рай. Това беше Оригняз бъркал пътя. Що пърли се?
По тава ли взеш да ни дават? А? По... По тава ли взеш, викам, ще на дават? По тава ли, Зоран, се чува пранята, ама айди. Ма се усеща. О, разбарам се, бъдите, жал ми е. Ожидания. Така, това майон ми е за грин телефона. GCM. Ще кара GCM на джоба. Много ясно, ясно така. Не показвай GS, няма че мога да стане тук реклама на телефона. Няма. Да се надяваме да не падне GS, не мога. Но това ще ти кажа, камо после слив, камо още може после слив да го търсим. Викаш туристически маршрут, а? Да, по-ниска пътека. Пътеката за Ботев. Нещо подобно. Като миниш през Джандема. Те такова взема една примка на мен да си има като прусек. Да, на всеки трябва да има по една. Така. Господине, вие трябва да имате и вие една такава примка за осигуряване. Я. Тъцко, това самозатягащ ми е добър, нали? А. А? Самозатягащ ти е възда добър. А що да го направиш при дете? Така, клина вас а тук. Аз това яке го махам. Да. Като ми закътъри ще го махаш. Къде го слагам като така? Инда яки, инда раница. In the bag, бе! Англичанино. Аре си да им карабинер. Значи, това си го закачи, нали знаеш? Ето така тук за този карабинер. Не бе, чакай. Това горе като скачим, аз ще вкая креси закача 600 прусик. Той ще бъде осигурителния. Сега трябва да стои някъде, ето към сутрин, където е. Ето така. Взема е другия майон. Няма да ми топло ставя. Ще е топло. Някой примка дръжният, по една примка на човек. Чи си за тебе да имаш на всеки случай? Къде са така? Някъде на това на инвентарник. Аз съм взял и Делта, да знаеш. Добре. И Карин той е взял Делта. Така. Такова. Не Делта, не кажеш. Майон. И то, Епс. Да, не съм вземал. Така, то щихт да е в тебе. Сега с кое почуваш да фанеш? Щихт или осмица? Щихт. Окей, като щеш. Група. Тук е това най-важно, това е това, тук. Да, това е. Малко ми се дразни главата, ама е. Ама е добрява, добрява. Тетко. Аз. 4 принти в мен имам, останали. Едната е важна, отворим ги дай на мен, не знаеш какво ще ги го правим. Нали? Тия принти трябва да ги върнеш по-фин. Да, ние се качваме. Да ти ги дам? Да ти ги дам или ще ти бъде стоял? Те очила. Взема, очилата задължително в раницата. Що, аз къде си тяха? Ти къде искаш? Аз са вързали его. Да, хубаво, защото по-те им почтеха, паднат. Скалата се напича вече. Радост. Но 7-8 метра вече няма сянка. Така.
така, то плюс обвъл го трясто на въртово. Слабесиш. Та каска наше ще не бъде малка. Ще ти бъде малка каската? Да. Стига. Не. Не, аз се казвам. Аз се знам това не било. С туманен каравне, дали ще ти пръча по стъкача? Не. Кирилей, Кирилей, Кирилей! Хорошо! Това е положението. Когато мори до бицекът. Откъде минаваш това? Отгоре първо? Да. Аз не знам, че това е каска, сега съм тръгнал се пътя. А тя ще се кажа спринкът с втовно момчета. Кой ще кажеш, дали нямам принкът за централата? Ма, сега не мога разбера, ти какво катерим? Ти какво катерим? Ти какво катериш? Централната? Запали, централната ли, космоса ли ще стигаш? Космоса ми се кът за начало. Та тук има на бодено такова. На бодено има тук, обаче от тази страна. Ще го наводем. Ти му не е било, че най-мило да го наводе тук, ми го е набил тук. Ти ти идея, която майка съм ти кажеш. Нещо от апидиоси, тия принки ги държите във вас. А ще горе, моля са пишка. А? Може да, аз съм пикал. Горе, може да съм пикал. Но няма никъде забрана да пикаеш. Нищо не може да пикаеш. Нищо не може да пикаеш. Чувствам се като у дома си. Поради се ли, какво искаш при? Раницата във вас. Раницата, да? Ла-ла-ла-ла. Леша, маки. Ето, къде другото лъжах, а така. Така, значи всяко так. Е? Аз се връзвам на единия край. На Калин, Калин го искам на другия. А, и ти на края на Калин. Как на края на Калин? Това ще видиш. То ми говори някакво спи, бе. Чай. Ама аз с усмицата вържа. Да, бе, всеки ще усмица. Аз пострадах на вредата ли бъде? Не бе, сега ще ги излишим. Няма се пострадат. Чакай, ти ще катериш с двойно въже? Не, с едно. За това другото въже? Ще видиш. А я катериш с две въжета, бе? Няма бе, запусни ми две, бе. Двойна осигуровка. Абе, бегай се от тук, бе. Абе, Любка, абе ти на тарика ще се прави, бе. Е, айде ми дай ръкъл. Няма ли това черното, бе? Не. Мяд горе с катак вече имаме, мун. То пак ще им трябва, ще видиш то. Я покажу сюда. Сейчас как он будет? А? Плетен. Плетен. Плетен осница, момчета. Плетен осница. Знаеш фотографа с качулката ще катери? Слеша Петро? Де, бе, аз това ме притеснява тия обувки. Аз спокойно, момче. Нищо много ти кажа, бе. Нищо много ти направя, бе. На един път, като видяхме, като беше пил тези големи водки, давай се. Кой е? Нали, аз ходихме после на Конда, аз ти, Фори, Чачи, ти и уния. Да. И като видяхме на момче, он е мой приятел. Ти казва, че остави вика, аз се беше не чува, бе. Вика ми малко пет големи водки, като него съм ги имал. Вика, верно ли, ебата смуката ли? Трябва, че влизам от кадър. Шалко си. Ти не доспал, кога са катери, да е, бе, майка. Ще катериш, бе, няма къде да отидеш. Нищо не може да направя, бе. Это что-то не память.